След дълго мълчание, сега само пред Мариан Станков Мундьо проговаря Мика Стоичкова. За неподозираните трудности след раждането на първото и дете и живота мечта, който в един момент се превръща в живот агония. Гледайте. Здравей, аз съм Мика и съм майката на Мия. Честна, откровенна, работлива и любяща майка. Фокусирана върху семейния ми живот и работата и съм на съвсем друго ниво, на каквото бях преди. Спокойна съм, което е най-важното. Бях много неспокойна, много дива. Да, пробвах от всичко, както казват американците, като ролер-костер. Лудо. Всяки видове въртележки. От всичко по-малко. Но в един момент осъзнах, че щастието е съвсем другаде. Едно нещо, което хората не знаят за теб. Кое е то? Обичам да работя, не съм мързелива. И това да съм активна ме кара да се чувствам жива. За себе си съм отговорен човек, но може би за хората, айде не ме срам да го кажа, но хората, които не ме познават, ще си кажете ме, ето я, лигота на тати, където нищо не прави. Има ли е такива моменти? Да, и нещо е ми е интересно, че много хора не осъзнават, че понякога това да си дъщерята на еди кой си, много пъти вратите и за мен се затварят. Защото си този човек, ма я се оправя и сама. И ти затварят вратата и до там и си казваш... Ма защо? Я кажи ми, облаче небяло. Правим това интервю в деня, в който той празнува своя рожден ден. За да може днес всеки един от нас да му каже по едно обичам те. Отде идеш, де си ми летяло. Настръхнах, обаче ще ти кажа друго. Не всеки... е нужно да те обича. Знаеш ли на къде ме върна? Върна ме там, когато беше юбилейния матч преди няколко години. Даже между другото сутринта си го бях пуснала да си го гледам, защото винаги на рождения му ден обичам да гледам тези кадри. Рядко се случва да сме заедно по рождени дни, поради работа или пътувания. И не гледах толкова него в тези кадри, а гледах публиката. Тези невероятни хора, които дойдоха на стадиона, стояха на този полрой, не мръднаха, стояха до край и е това за мен е по-голяма обич от това няма. Той като една от иконите на съвременния футбол, когато свалим тази опаковка, какво остава отдолу? Строг баща, един справедлив човек и емоционален човек, много, всички знаем, с много голямо сърце и винаги ще търси да си честен и справедлив спрямо всяка една ситуация. Ако искаш нещо, трябва да си го постигнеш по някакъв начин. В живота нищо не се дава е така. Искали сме с сестра ми да имаме едо коя си играчка, окей. Обаче оценките от училище трябва да са на ниво. Ако не са, съжалявам. И сега като гледам назад, във времето, осъзнах, че аз станах такъв родител. Кой е най-ценният съвет, който ти е давал някога? Е винаги да вървя с истината напред, смело напред. Ако не се получи с тази врата, ще се отвори другата. Не приемаме не като отговор. А за какво те критикува? За всичко. Абсолютно всичко. Ама това не е лоша работа да те критикуват. Тази критика я приемаш много на сърце и ще се стремиш да го оправиш. Особено за отглеждането на Мия. Критикува ми, че съм много строга и той гледа да е, нали, перфектния дядо. И мама не дава, ма дядо ще даде. Точно. Понякога стигаме до караници. Но в края на деня ние сме нормално семейство. Караме се, викаме си, обичаме се, смееме се, прегръщаме се от всичко по-малко, както е нормалното, нали? Няма нищо странно и лошо в това. Коя е твоята лична легенда? Майка ми. Хората, които я познават или като се запознаят с нея, винаги имаме едно обаждане след това. Какво се случи? Кой е този човек? Майка ми е много силна жена и тя е много справедлива. Живяла е по такъв начин, че да отгледа две деца, за да има успешен мъж до себе си. Не му е пречила в работата. Подкрепила е всичко, което е правил. Но тя е камъка, който е държал всички на място.
Нали, знаеш, като дръпнеш един камък, който е важен, всичко пропада. Е, тя го държи там вече 35 години. И благодарение на нея, ние сме силно семейство, смея да кажа. Нищо не може да ни бутне. Опитвали се се, ама не става. Винаги е права. Мине една седмица, две, няма значение. Винаги се оказва права. Мама винаги е права. Не дей да ходиш там, ще сгрешиш, ще съжаляваш. Аз да съжалявам. Да. Добре, отиди, ще се върнеш. И се връщаш с наведена глава. За връщането в България какво ти каза? Е, не. България си е нашия дом. Аз съм родена в София. Обичам си родината, обичам семейството си тук. Спокойно ми е тук. В едно интервю казваш, че си страдала от дълга и продължителна следродилна депресия. Готова ли си днес да се върнем на това място в живота ти? Готова съм, защото смятам, че е нещо важно. И съм готова, защото съм на много по-добро ниво. Имам дни, които съм по-тъжна понякога. Много жени преминават през това и сякаш е много подценено. Самите жени понякога се крият, че го имат. Супер микс от хормони, от чувства, от нещо ново ти се случва, тялото ти се променя. Тебе ти слагат едно дете в ръцете. Да, твое и абсолютно имаш чувства, но ти трябва да свикнеш да живееш с това дете. Оттам ли започва всъщност всичко? Да. От момента, в който в ръцете ти поставят твоето дете. Да, това ли е началото? Изпитваш страхове. Ще мога ли да се справя? Дали това дете ще е добре? Дали ще съм добра майка? Създадох си една много близка връзка с Мия, като аз я кърмих година и половина. Това за мен беше най-прекрасното нещо, което ми даваше сила в такъв труден момент. Бях толкова фокусирана върху нея и да се справям, да съм най-добрата майка, която мога да бъда за това дете, че всичко около мене пропадна. Живота ми пропадна. Въобще не обръщах внимание на абсолютно никой. Карах се с всеки. Не приемах съвети от никой. Беше много трудно. Чувствах се сама. Много пъти. Събуждам се 4 сутринта да кърма, седа на прозореца и рева. Дали съм яла, не помня. Докато се готвих за нашия разговор, четох, че симптомите са трудно свързване с бебето. Липса на радост. Прекомерен страх. Чувство за безнадежност. През всичко това ли ми? Повечето неща, да. Най-вече през страхове. Страховете ми бяха големия проблем. Страх от какво? Първите 5 вечери не съм мигнала, просто да видя ли това дете диша или не диша. Странно е чувството. Аз просто търсех нея, за да се излекувам. Много бях тъжна, много ми се плачеше. И в един момент просто исках да изчезна. Да си фана багажа и да отида някъде, да затворя очи, да се върна и всичко да е прекрасно. Имаше дни, които не исках да си гледам детето, например. Гадно ли звучи? Да. Беше гадно. Обаче това не те ли унищожава вътре в теб? Още повече, да. Но в един момент, ако аз не бях окей със себе си и аз не бях здрава, какво мога да дам? Нищо. Мика, кажи ми, кога беше най-страшно в тези 5 години? Преминах един период, когато исках да усетя как съм живяла преди да имам дете, за да видя дали това, което живея в момента, е това, което искам. И знам, че това звучи отвратително. Унищожаващо е, да. Знам. Но върнах се и си казах, какво е това? Искам да съм си вкъщи. Искам да съм с моето дете. Искам да й дам всичко, каквото мога да й дам. Тоест, ти опита да бъдеш отново момичето Мик. За колко време? Много кратко. Не говорим за месеци. Да. Не. Тогава потърсих помощ. През психотерапевта? Не. А през кого? През един шаман. Шаман? Къде я намери тази помощ?
В Мексико намерих тази помощ. Много хора се питат защо аз толкова често хода в Мексико, какво правя там, сигурно ядене, пиене, партита. Не. Хода си на едно място, където има прекрасни хора, правиш уникални ритуали, прочистващи. Не айуаска или такива, не. Медитации, по-натурални неща. Чайове, говорене. Има едно, което се казва темаскал. Е нещо като сауна, много по-гореща, без никакъв въздух. Това е направено от глина, направено на много странно. С една дупка в земята вкарвате ни горещи камъни. Тези камъни се поливат с вода. Горят се едни билки. И просто чрез медитация и чрез освобождаване на емоция, аз успях да си стъпа на краката. Всичко излиза от тебе. Дали ще е рев, дали ще ти стане лошо, дали ще имаш паника така. Ти какво проявяваш там? Рев. Рев. Брутален рев. Никога не съм плакала 2 часа без да спра. Колко време ти отне, за да можеш днес да излезеш тук и спокойно да кажеш всичко това? 5 години. 5 години? Мия в момента на колко години? На 5. За пръв път говоря за това открито. Не съжалявам за пътя, който съм изживяла до тук, защото това, което изживях до тук, ме направи това, което съм днес. И аз смятам, че днес аз съм най-добрата майка за моето дете. Какво искаш да кажеш на онези жени, които сега минават през нещо подобно? Да върна назад един въпрос, който ме попита преди малко, е какво е да си Мика Стоичкова, нали така? В момента се чувствам като платформа, която може да даде отговор, и който иска да ме чуе, ще ме чуе, който не иска, няма да ме чуе, който ще ме критикува, заповядайте, бъдете мой гост. Това не е за подценяване. Потърсете помощ, защото не е срамно. А срамуваш ли се, когато това се случваш? Естествено. Аз нямах помощ вкъщи, бях си аз сама с бащата на детето, нали, и съответно той много помага. И все още помага. На него каза ли му, че има проблем? Беше очевидно. Аз бях много неприятен човек. Живота ми беше подреден, мислейки, че бях готова, защото това все пак беше търсено дете. Това не е да кажа, опа, случи се, случка. Не, не. Tú no me has dicho que te vas y yo que ya lo siento como un presentimiento. Dices te quiero, pero sé que no. Любовта е като горивото в една кола. Това е двигателя, който движи всички нас. И аз никога не съм спирала да обичам и да изпитвам любов. В едно интервю казваш, никога не съм гледала с отвращение на миналите ми връзки. Не. Тоест, никога не си била наранявана, така ли? Напротив. И то много сериозно съм била наранявана. Кой е най-големият белег, който ти е оставила любовта? Може би първата любов, така най-много да се помни. През годините търсила ли си отмъщение заради любовта? Не. Не. Кога най-много те заболя обаче? Заболя ме също така, когато не успях да си запазя семейство, например. Нали, семейството. Ние се разделихме с бащата на Мия, но благодаря на Господ, че ние сме в момента в такива прекрасни отношения, че твърдя да кажа, че той е един от най-близките хора, приятели. Изпитваме огромно уважение един към друг. И няма по-прекрасен баща от него за моето дете. Какво кара една връзка да работи според теб? Да не се забравя, че има връзка. Особено когато има дете. Това, което всъщност ти си направила в началото. Защото това, че има дете, това не означава, че твоя човек изпада във втори план. Да. Напротив. Това е голямата грешка, която много жени правят в живота си. Да, ето ме. Какво искаш да ти се случи още в любовта? Ти как ги задаваш тия въпроси? Ти как да го задам? Кажи, ако го измислиш по друг начин, ще го задам по друг начин. Чакай, ще отговоря на твоя въпрос. Добре. Че и моите въпроси може би не са подходящи. Ами естествено, както всеки един човек, да се случи най-доброто. До това, което всеки си мечтае. За вечното. За голямата, разтърсващата любов. Да. Днес обичаш ли? Да кажем така.
Обичам и много силно обичам. И мога още толкова да обичам. Вече не е въпрос до визия или до какво работи. Въпросът е до честни хора. Много рядко останаха такива честни хора, добронамерени. Рядко се намира някой, който... Виж, изпитвам труден момент. Имам дете. Ще ме приемеш ли такава, каквато съм? Да. Рядко се намира. Но се намира. За какво най-много те боли до тук? Виж, болката ми отшумя. Цялата ситуация беше много болезнена. Урок. Това е. Ако беше Господ, какво щеш да казваш за Мика Стоичков? Не се страхувай. За теб съм. Смело напред. Справяш се. Una de esa noche sin final me trae tu voz cada mañana. Вече чета заглавията на медиите след това интервю. Ужасна депресия, бла-бла-бла. Вълнува ли те? Ще ти кажа. Искам, като го прочитат хората това, да кажат да, но тя търси помощ. Тя се оправи. Не съм дошла тук да търся някой да ме прегърне и да ми каже, леле, съжалявам. Не. Ставаш, намираш... Не. Решение. Моите интервюта разказват реални истории. Точно. От живота на хората. Точно. Те не търсят сензации. Да. Те не са фойерверки. И затова аз съм тук. За което много ти благодаря. Няма за какво. Аз просто се чувствам много на едно ниво. Емоционално, да. И на един вайб, където се казва. Затова, когато прочетете, като ще прочетете или ще чуете, че това ми се случило, ако сте в тази ситуация, не се срамувайте. Виж, аз съм тук и не се срамувам. Също така не се срамувам, така че имам стри. Big deal. В смисъл, се ми е тая. Нормален човек съм. Случват се тези неща. Не сме перфектни, както перфектния живот на повечето в социалните мрежи. Покрите за това, което ще излезе сега, след това интервю. Тук в България, за съжаление, били сме колеги. И аз съм работила журналистика. Никога не бих измислила статия. Никога не бих подвела хората, които четат статиите. И никога не бих писала тези лъжи, които пишат по наш адрес. Защото има някои, които са зловещо грозни и които не са истина. И тези хора не практикуват журналистика, а практикуват лъжи. Дали ме притеснява? Не, защото имам прекрасна адвокатка, която се грижи за всичко това. Та ако някой иска да разбере нещо, ме следва в социалните мрежи, ще гледа това прекрасно интервю, ще си го пуска отново, да види каква съм реално аз. Това с кралицата на горите снимки обиди ли те? Може ли някой да ми покаже една моя гола снимка, защото аз такава не знам да имам. Ако тези хора смятат, че едно момиче да се снима на плажа с приятели по Бански е гола снимка, добре? Значи благодаря, имам прекрасно тяло, щом сте се загледали. Светът е пълен с кралици на горите снимки. Абсолютно, смисъл, безумно. И това, което ме обижда от цялото това нещо, е, че аз имам дете. Това дете в един момент ще прочете, ще разбере, ще чуе, ще види, ще му кажат. Какво лошо има с това да се снимаш по Бански? Не знам. Мика, много ти благодаря. Аз ти благодаря. За този много честен и крайно дълбок на моменти разговор. Аз благодаря, че създаде такова уютно местенце да си поговорим и реално да се отпусна, защото това е много лично. Винаги си добре дошла. Благодаря ти. Вставайте, товарите, иска тревога! Кой го е правил толкова плук? Интернет отваря врата за безброй чудеса за децата, но крие и рискове. Опознаването на света трябва да бъде безопасно.
Лефин стартира социална кампания «Пази детето в интернет». Научете повече на дететовинтернет.bg. При Настинка обикновено